това дали иска да се снимат върху, за прикрия. Ще си лягаш ли? Чакахте, но... ЕКП разпорежда и ГДБОК извършват едно разследване, още от февара месец 2020. От интересното, което вероятно е интересно за всички, е, че когато се изпращат документите пълно с искане за вземане на временно задържане по стража, Съединените американски щати изпращат обвинителен акт срещу Вани Минти и заповед за неговия арест, издаден от федерален съдия в Нью Джерси, Съединените американски щати, дата 7 май 2013 година. Точно тази заповед за арест от 7 май 2013 година, издадена от съдия на федерален съд в Нью Джерси, е послужила за обявяването на лицето Вани Минти за международен на Нью Интерпол, с цел задържането в основа на тази заповед за арест. Именно и въз основа на тази заповед за арест, Вани Минков е задържан с определено от Варненски окръжен съд и му е взета мярка за неотклонение временно задържане по стража за срок от 60 дни, какъвто е максимално определен срок от договора за правителството на България и Съединените американски щати, за пристигане на официалната нота и искане за екстрадицията на лицето. Оказва се сега, когато пристигна тази официална нота искане за екстрадиция на лицето, че тази заповед за арест, издадена от съда в щата на Нью-Джерси от 7 май, е невалидна, тъй като е издадена предопусната техническа печатна грешка според информацията от документите, които Съединените американски щати изпращат. И към настоящето момент Съединените американски щати са изпратили втора заповед за арест на лицето Вани Минти от друг съдия от Федералния съд в Нью-Джерси от дата 15 май 2013 година. Това точно е грешката. Не е обяснено, не е посочено. Като веднага ние твърдим, че цялото негово задържане по стража и въобще произнасянето на Варненски окръжен съд, с което е взето се 60 дни задържане по стража на Вани Минти с цел искане за екстрадиция, е незаконосъобразно, издадено при нарушение на закона, в основа на невалидна издадена заповед за арест на лицето. Другото, което е по-интересно, то вече ще бъде обсъждано производство по екстрадиция, че Съединените американски щати са представили обвинителен акт срещу Вани Минти, който тук е преведен и има копия. Като най-интересното е първо, че във всички обвинения, които има по отношение на Вани Минти, те са за заговор за извършване на конкретни престъпления.
което според мен правилно по смисъл на наказателния кодекс в Република България е опит за извършване на престъпление. На първо място, на второ място, никъде в обвинителния акт и на всички тези обвинения, които са посочени и вменени като предявени по отношение на Ваня Миков, не е посочено мястото, където е извършено престъплението. Наказателно-процесуалния кодекс в България е едно от задължителните императивни разпоредби на 246, всички ви знаете, като следите делата, е да бъде посочено в обвинителния акт време, място и начин на извършено престъплението. Задържането до момента за срок от 6 дни бих твърдял, че е незаконосъобразно, да, защото е издадено в основа на невъзможност на заповед за арест. От Съединените американски щати. Реално той е в арест, в затвор. В затвора. Той е в затвора от датата на вземането на задържане по стража от 4 юни 2013 година. Затова твърдим, че има множество по-пуски вълчения. Арестува на 29 май, доколкото да запазва. Арестува на 29 май, още така, 24 часа, после 72 часа на явяване на съда. Има много обстоятелства, които са интересни. Реално е да ги казвам, за да не предварително обявява информация по статистиката и по документите по тази страница. Добре, да бъде признателен на федералния съд в САЩ, той къде ще държи в затвора. Там е. Искането е за екстрадиция с цел провеждане на наказателното преследване срещу Ваня Миков, а не за осъждане на нас. Той не е осъден. Това досъдно производство мина в съдебна фаза, ако бъде осъден. Там вече трябва да за... искате да ме питате, т.е. ако е осъдено лицето там, къде ще се изтърпява наказанието? Да. Има различни възможности. Може и там да се изтърпява наказанието, където пожелава и той да се изтърпява. Тук предвидена е специална процедура между двете правителства. Може да се изтърпява наказанието. Самото производство за екстрадиция трябва да бъде насрочено 7 дни на срок, това на спрекъжен съд. Тоест, след една ще ви разтекане. Прокуратурата е длъжна в тези 72 часа, които е взел. Аз съм длъжен да дам информация, още ви взял, че говоря. Да внесе искане пункт за екстрадиция и съм приложен 7 дни на срок, това на спрекъжен съд. Ами, това не е възбаш, и там има интересна работа, вече по самото...